истинската вяра живее различно и оставя с Бог до край. Истинската вяра. Той пък ме кара 7 пъти. 7 пъти ме кара, не един път. Защо пък Бог не ме изцелява от първи път? От раз да ме изцели. Бог дори не може да изцелява кост от раз. Той може и от половин раз. Но понякога има нужда да ти каже 7 пъти. О, 7 пъти. Пастора пък иска всяка неделя пък да идвам на служба. Защо е нужно това? Бог може да ме чуе и от вкъщи. Бог може да ме изцели и вкъщи. Докато взимам душ, например. Ама той е Бог креативен, той е тарикат. Много пъти сме заставали като Нееман. Много пъти, когато има инструкция от Бог, ние се правиме, че не искаме да чуваме тази инструкция. Хора, заради инструкцията и заради съвета от Бог, можеш да пропуснеш много голямо изцеление. Можеш да пропуснеш много голямо благословение дори. Моисей, Бог му каза, удари скалата веднъж, Моисей. Давам ти инструкция. Моисей отиде, бум-бум, 2 пъти. Нищо няма да стане. Добре, Моисей, потече ли вода? Потече вода. Пиха ли всички 3 милиона? Пиха. Моисей, добра новина за теб. Заради това, че не послуша инструкциите, няма да видиш Божията избрана земя за тебе. Инструкция. Бог ти дава инструкции. Алелуя! Инструкции. Защо имаше нужда да влезна 6 пъти там? 7 пъти. 7 пъти 6-те трябваше да бъде очистен от всичките неща, които той криеше вътре дълбоко в себе си. Всичките неща. Очистване, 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 очистване. И накрая, знаете ли кое го очисти и кое го направи съвършено? Покорството му. Покорството, самото покорство да слезне от коня и да влезне във водата, това донесе изцеление за Нееман.